Господин Донев, това в момента е вашата гордост. Да, гордост, мечта и изпълнена мечта. И най-щастливият човек, казахте, в училището? Ето го, това е господин Абдулов, също възпитаник на нашето училище, който дълги години много трактористи е обучил. Сега предполагам по-добре ще ги обучава. Това е една машина от последно поколение, можем да кажем, с своята ергономична кабина, климатична инсталация, ниските нива на шум, просто предразполага за удобна работа, много комфортна машина. Ние сме споделили с господин Донев, от 25 години не сме получавали, не е закупена такава техника. Освен ние, учителите и учениците са много радостни и въпросите са кога господиня ще почнем да го подкараме. И аз обяснявам, че съвсем скоро ще го въведем в експлоатация. Господин Цеков, вие сте човека, който им помогнаха да осъществят тази си мечта. Да, опитахме се, от нас каквото завише ще го направихме, за да може тази машина да е тук. Нашето морално задължение е да се подготвят кадри за нашия бранш, защото може би в другите браншове е така, абсолютен глад за квалифицирани кадри. Пък така кадри мотивирани да се подготвят, трябва да се започне още от техникумите. Вие им помогнахте да го закупят, но от тук нататък ще окажете ли помощ в обучението на учениците? Предполагам, че и учителите ще се нуждаят все пак от някакви курсове. Това, което говорихме и с господин Донев, ние имаме договорка не само учениците от техникума, но и учителите могат да идат в нашата база. Там вече да им обясняваме подробно, да им покажем други машини, да им предадем от нашия опит, това, което ние знаем за новите технологии. Вие всъщност си ковете кадрите? Това е една такава тайничка цел, да има подготвени кадри. Професионалното училище в Две могили е една от близо 100 земеделски гимназии у нас. Мотото, с което посрещат тук е: ако мислиш година напред, посади цвете. Ако мислиш 10 напред, посади дърво. Ако мислиш 100 години напред, образовай хора. Училището има над 85 годишна история и проблеми, типични за средното образование в България днес. Това е борбата за ученици. Ние не можем да изпълним държавния план приезд. Говоря за областта. Това е един така комплексен проблем, който е свързан преди всичко с демографския срив и социално-икономическото положение на хората. Но не само това. Това е свързано и с... Той е комплексен. Той е свързано и с база, с целия ни живот, изобщо с всичко. Да, с всичко. За да можем ние да привлечем, да дойдат да изберат това училище, това професионално направление. Това е свързано и с някаква традиция, с някаква култура, която трябва да бъде насъдена още от най-малка възраст. Тоест професионалното ориентиране не трябва да започне в 7-8 клас. При нас това не е професионално ориентиране, това е при нас набиране на ученици. Освен типичните за средното ни образование проблеми, на гимназията в Две могили се налага да преодолява и специфичните за земеделското обучение трудности. Качествено образование без средства и без пари е твърде трудно. Пътищата са два. Единият е професионалните училища, говоря за земеделските, да бъдат снабдени с техника, а другия и изобщо материалната база обновена. А другия е използването на изнесените практики, използването на арендаторите, връзката с работодателите. Моята единствена така цел, по-важна цел, е да успея по някакъв начин да ги ангажирам с това, което става в училище. Да бъдат съпричастни към да бъдат съпричастни към това, което става. Не всички се отзоваха. Има такива, които не се отзовават, други, които се отзовават. Но като цяло в региона почти, с много малки изключения, почти всички земеделски производители съм опитал по една или друга форма да участват, да ги привлечем, да ги свържа с образованието, къде е използването с практики, дори самата практика да отиде да гледа там. Дори да не е на реално работно място, както в момента се казва, все пак е по-добре, отколкото да му се обясни на дъска или така, защото земеделието на дъска е трудно. Участие в европейски образователни програми, спечелено доверие и съпричастност от страна на местните арендатори и земеделски кооперации. Това е успешно работещата формула в училището. Благодарение на нея компютрите в кабинетите са нови, а информационните технологии все повече превземат обучението.
модерна спортна площадка и кабинет за практически упражнения. И те повод за гордост на учителското ръководство в стремежи им да спечелят бизнеса на своя страна. Технологиите много бързо се развиват, но това, което виждаме тук в залата, това е основата, в която много от техниките са почнали от това нещо. Значи на тази основа се гради, а ако учениците научат тая основа тук, след това ще им е по-лесно и нататъка в тяхното развитие. И това, което ние се опитваме и правим, възли, които вече не се ползват в машините, в смисъл има някаква повреда в тях, вместо да се унищожават, е добре да бъдат донесени тук в една такава зала, да се разглобят частично, за да могат учениците да се запознават с тях. И това е, което ние можем да направим в случая, такива възли да ги, и така има уговорка с господин Донев, да ги предоставяме на техникума. Когато бизнесът срещне образованието, както се случва днес в Две могили, и типичните и специфичните за земеделските училища проблеми намират своето решение. Не съвсем и не веднага, но важното е, че тук вече не говорят за оцеляване. Разговорът е за бъдещето. Това учебен трактор трябва да бъде съобразено с изискванията. Да, това си е точно като една лека кола. Точно като учебна лека кола. Виждат се педали, с които инструктора да може да контролира машината, ако, не дай си Боже, стане някаква ситуация на пътя и която курсистът не може да реагира веднага. Това си е изискване за такава машина. Тоест, вие от тук нататък просто си ги поемате. Те са си вече ваши хора. Разбира се, това са наши хора, още повече са в нашия регион. Не само учители, господин Донев, преподавателите, ученици, всички, ние сме на тяхно разположение. И ние сме били ученици, искаме да имаме подготвени кадри, търсиме постоянно кадри, затова трябва и ние да помагаме. Един човек, който е успял, той не може да успее сам. Винаги трябва да има екип около него, пък този екип се създава с личен пример, тъй да се каже, с мотивация. Това е една мотивация за учениците да бъдат добри ученици, след това студенти и работодатели след време, не само работници. Много е важно професията земеделец, професията фермер да не бъде като нещо, което лесно се изучава, което лесно се, лесно се упражнява. Напротив, много повече знания се изисква, за да можеш да отидеш да бъдеш добър земеделец и добър фермер. А връзката с работодателите, тя не само е характерна за възрожденството, а тя е необходима сега в момента. Значи, ако се скъса тази връзка, което е така наблизко, така на косъм, просто няма по какъв начин да се случат нещата в България.